Опитно. Върти случай, натискам екзето на геймърска машина. Не тима. Обаче се върти случай и не почиства. Много странно. Я да видим. Вече като играя тази игра съм готов да снимам нон-стоп. Нон-стоп съм готов да снимам. Я да видим сега так. Да, ама не. Сега па не мога да се почиства. Какво става в един момент? Ни грешка, ни две. Чисти тутка. Нов бък. След апдейт на Windows. Това е единственото, което е общо. Много странно. Айде да видим друг някой има ли събитие, да почистим него, ама се съмнявам. Айде да видим друг има ли. Права. Вместо да си гледам филма Дързост и красота, аз се боря с една игра. Няма друг. Жалко. Чао.